Зарети се с Gplay TV Gaming Week на 17, 18 и 19 февруари само в The Mall. Елай, гледай геймърското предаване Gplay TV на живо. Покори върха на едно в едно турнирите. Гръбни куп награди за участие или направо взимай златото. Докажи се в двубои на League of Legends и CSGO. А можеш и да спечелиш много награди, просто защото си там. Изпитай уникалния кеф на виртуалната реалност, докато покоряваш Еверест и си на топло в мола, пък и не те гонят бели мечки. Всичко това и още много, благодарение на Omen by HP. Очакваме те в The Mall от 17 до 19 февруари. 3 дни екшен и забавление.